Господин председател, добре е да обясните на лицето Лорер, че когато в обществото има ярки съмнения, че той е престъпник, който прави, има съмнения, който надявам се някой да докаже, че той е престъпник, който прави имотни измами с меко казано съмнителни лица. И точно това лице да поругава дори правилника, който е срак на закон на парламента, да му припомните на лицето Лорер, че законите в, поне в зала не трябва да се нарушават. Лицето Лорер трябва да знае, че няма право по закон да става и да коментира декларация на парламентарна група. Лицето Лорер няма никакво право да обижда 360 000 българи и да ги нарича маргинали. Лицето Лорер, преди да нарича 360 000 българи маргинали, е хубаво да знае, че за него се говори и има съмнение, че е тежък престъпник за имотни измами. Затова ли лицето Лорер е хубаво да почне да спазва законите в тази държава, защото тази държава и избирателите, част от които са на Възраждане, му дават заплатата, за да може той да дерибейства. Лицето Лорер е хубаво да си запише тези неща и най-после да почне да мисли и да бъде съвестен гражданин на държавата, която го изхранва.